Настани се удобно и остави деня зад себе си. През следващите минути твоят единствен ангажимент е към твоето спокойствие. Гласът ми ще те води там, където умът ти най-после може да си почине. Изключи светлините и остави тялото ти да потъне в топлината на нощта. Затвори очи. През следващите минути нищо друго няма значение. Усети как светът навън отихва, а с него отихваш и ти. Поеми дълбоко въздух през носа. Задръж за момент и издишай бавно през устата. Направи това още няколко пъти. Вдишай дълбоко през носа. Задръж малко. Издишай бавно през устата. Още веднъж. Точно така. Сега дишай с твоето темпо. Сега насочи вниманието си към стъпалата. Почувствай ги тежки и топли. Тази топлина се изкачва нагоре, през коленете, бедрата, чак до таза. Гърбът ти се отпуска, ръцете ти почиват неподвижно. Всяко мускулче на лицето ти се изглажда. Челюстта е отпусната. Езикът е мек. Ти си в пълна безопасност тук, в този момент на покой. Представи си, че стоиш на брега на едно безкрайно, тихо езеро под звездното небе. Водата е толкова спокойна, че отразява всяка звезда. Всяка мисъл, която се появява в ума ти, е просто малко камъче, което пада в езерото, прави лек кръг и изчезва в дълбините. Остави ума си да стане толкова тих и неподвижен, колкото повърхността на водата. Ти се възстановяваш. Всяка клетка в тялото ти се обновява, докато се подготвяш за сън. Чуваш как гласът ми става все по-далечен. Чуваш само спокойния ритъм на дишането си. Ти си спокойствие. Ти си покой. Спи. Спи дълбоко. Усещаш, че ти заслужаваш тази почивка и този дълбок, спокоен сън. Усети мекотата на леглото под тялото си и възглавницата под главата си. Усети ги. Тялото ти потъва все повече и повече в тази приятна лекота. Почини си още малко. Спи. Всеки има нужда от почивка. Спи. Спи. Почини се добре. И колкото повече се отпускаш и потъваш в този дълбок, спокоен сън, толкова повече тялото и умът ти се успокояват и отпускат, защото знаят, че това е заслужена почивка. И когато се събудиш на сутринта, ще имаш усещане за лекота, прилив на енергия и сила. Усмивка ще озарява лицето ти, а водата ще е отнесла всичко ненужно. С всяка минута денят ти ще става все по-приятен, все по-успешен и все по-смислен.
Всеки път, когато слушаш тази медитация, ще се чувстваш все по-добре, все по-отпочинал, ще спиш все по-спокойно. Сега спи и си почини още малко.